Добър ден! Сега ще ето най-новата ми придобивка. Акумулатор на ножица Total. 20 волта, 2 ампера. Литиево-ионна батерия. И така. Голяма машина е. Сега ще я демонстрирам. Тук отзад показва, нали, като натиснеш това червеното копче, състоянието на батерията. Значи от тук се включва. Чакай, че ми е неудобно. Тук сега ще светне. Ето зеленото. И тук на спусъка само правиш така. 2 пъти. И гледай какво прави. Тук по-дебелшко. Я. Режа го, бе. Това е голямо улеснение. Голямо. Намалиха ми доста пари за нея и така. От коки. Айде, чао!